Слышишься, Самчик? А, играй, играй! Давай, Олег, пиши ты там, Олег, первый там первый. Только занимай газбоку, сбоку. Пас. Добре, добре. Его Илья. Эй, эй, ще ти скъсам ушите на тебе, да знаеш. Куда е? Хайде, не. Колко да смениш, няма да си щекава. Колко да смениш, няма да сбъркаш. Гледай, какво става. Бедачев. Бедачев. Гледай позицията и на вратар, може и в него ъгъл. Сега не вече. Това на Бахлов по земя. Аз не знам как ще би от тук. Тя стената. Ей, там е самия, никой не го пази. Кой махаш тези смешни удърчета е? Фаул искал да би. Той има един метър до стената, как да би... Как да е копник? Сам. Невъзможно. Айде, заминаваме да закриваме. Айде, не мога гледам това повече. Чао, Тони. Чао. Наядах се. Чао. Четвърт. Аре, те до. Браво, Васко, браво. Колко стъпи? Аре. Цели цел полице. Ей. Ама ице. Добре, и Вас чури какво да прави, ти стиши от греш. Ти ми отворя там на цел. Ей. Какво са трите, бе? Ай, давай! Ай, давай!
Чекаме, бане, аве, грай, бе, сиди, грахта, бе, приятел. Ари, ди. Давай, дай пиво. Давай, браво, браво. Давай, браво. Пак. Браво. Айди, ди. Эй! Бо чаще за задна, нали? Давай. Гледайте да е Терзо отиде отляво. Тело, давай! Той ще отлава, ще смениш Терзо. Слизай бързо, не! Ще отиде... Ще отиде... Бунгова ще отиде от ясно, отляво ще отиде от ясно. И ги мъсни се на върът. Мало, май Павло, придружи се пред средата. Взимай! Издълго са. Дай от назад, дай се едно назад, така. Ало. А, пагай! Пагай! Мале, то голям карамбол стана. Като ми се си направо. Не, не, не. Аз ще мина после. Аз видях, че има баме. Само да свършим тук матч. Малко горе се пак ще към веднага. Да, той зло да тръгна. Тръгвай, тръгвай! Тук що? Това тръгва по време. Айде де са! Айде, бане, писнете ги, те си изгориха! Дай напред! Ей, Гунгова сам, бе! Гунгова сам! Браво! Пак! Айде! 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 Давай, кок! Дай, Гунго, браво! Дай! Стигай, дайте пасе! Вратаря, вратаря с едно! Спокойно, не бързай, не бързай! Аре, бори! Дай, Илия! Връщай се, Никола! Връщай се на позицията!
Смяна, айде! Терзо, а? Терзо! Бунги! Ева се върни отзад, никога ми не отляло. Върни се сколко отзад? Не се обръща! Добре, браво! Добре, браво! Ай, прибирай, прибирай! Добре ли е, браво? Влиза навътре и гледай отзад! Още! Тони! Тони! Двама има още от другата страна свободни! Коя минута е? 11. Смяна! Герифлиев ела! Делето от тия нападател влез вътре. Добре, айде. Махлов, стой по-отзад! Никола! Само гледаш! Тук пуха е сам! Пуха! Еля! Е, тук е, бе! Имаш отзад, Ники! Лизай навътре! Добре, браво! А, Илия! Саме пуха е! Ники, стой по-навътре! Ники, Ники! Отстъпвай, отстъпвай! Махлов, усъпи! Колко спокойно, сега си не те гони, спокойно! Бек, бек, стой! Стой, натискай! Стой! Не, Махлов, стане! Добре. Айде, пух, айде! Дай сега, тук, бързо, бързо! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Айде сам навътре, влизай! Влизай навътре! Давай, Тони! Влизай сам, играй! Дай да чети го! Добре! Его, къде е отзад? Е, стига ли пак по-рано?